Както казвам винаги, ЦСКА и на снимка да ги видиш, искам да ги бия. Би за да те уважава. Ей, кока виж какъв грозник, свипа си Ален Делон. Ужас. Нямам познат резултат скоро. Кокала, та-та-та-та. Добър ден отново с нови два матча. Париж, ФЦ, Монако, Лига 1. Мисля, че Монако играят добър футбол, особено навънка. Взимат пълния актив от точки. Така че мисля, че за точен резултат бих дал 1-2. Победа за Монако. Следващия матч в програмата Реал Мадрид Жирона. Реал Мадрид според мен не са в добра форма, но пък победата за тях се очаква да е задължителна срещу Жирона и мисля, че ще победат с точен резултат 2-1. И това е за днес. Утре пак ще се видиме.